банката трябва да бъде активен играч на пазара основно и да подпомага малки и средни предприятия. Това е и законовата функция и задача на банката, както и стратегията на правителството е в тази посока. Следователно, ръководството на банката няма как да не бъде и да не постави това за свой приоритет. В изпълнение на законовите цели и съответно целите на правителството, който е и основният наш акционер. Банката да стане важен играч и партньор на правителството в финансирането и развитието на публична и частна инфраструктура. В публично-частни партньорства и в различни други стратегически проекти на правителството. Всеки един проект и кредит ще бъде гледан много стриктно под лупа, независимо дали е малък или голям. Така че в този смисъл трябва да сте сигурни, че подходът ще бъде еднакъв както за кредит от 1 милион лева, така и за кредит от 25% от капитала, ако има такъв добър проект. И независимо дали проектите са на частни компании, малки и средни предприятия или са проекти на правителството, които ние бихме финансирали, например инфраструктура, ние ще гледаме дали това са добри проекти за банката, дали те носят, дали имат съответните обезпечения, дали има гарантирани парични потоци, с които банката да получи своите пари и дали ние ще можем да получим в крайна сметка печалба за банката и за акционера, който е правителството. Така че по всички проекти ръководството ще прилага най-високи стандарти банкови и на контрол. Ние искаме да префокусираме банката и освен важната функция, за която ние ще продължим да работим, финансиране на микро, малки и средни предприятия, което ще бъде наш приоритет, да сложим един нов фокус, касаещ стратегически проекти на правителството в сферата на инфраструктура, комуникации, различни видове инфраструктура, дали е пътна, ЖП, енергийна или водна инфраструктура, но това е работа на банката за развитие, на всички банки за развитие в света, да работят за публично-частни партньорства и за стратегически проекти. Повярвайте ми, че ако има кредити на който и да е политик, имам аз такава информация, ще ви я споделя веднага. А от тук нататък, дефиницията, която беше приета с промените в устава, за първ път, впрочем, в българска банка има дефиниция ясно забраняваща, първо дефинираща кои са политически лица и свързани с политически партии лица и второ забраняваща на тези лица се дават кредити. Няма друга българска банка с толкова тежка и рестриктивна дефиниция. И това аз го намирам за добро, защото ще помогне на настоящото ръководство на банката да предотврати подобни кандидати за кредити, да получават кредити от ББР.